Защо пчелата? Пчелата е вид алегория на самата мен и защото обичам пчелите. От дете обичам пчелите, от дете имам наблюдение върху тях. Винаги съм имала около себе си хора, които отглеждат пчели и които се грижат за тях. Когато живеех в Париж, като студент, в сградата, в която живеех на последния етаж, жилищното настоятелство имаше няколко кошера. И докато аз работех на моето бюро, взето всеки ден имаше, според мен дори бяха едни и същи пчели, които идваха, защото аз винаги имам цветя. Независимо дали са в саксия или са във ваза, аз винаги имам цветя до себе си. Това е нещото, което също ме кара да се чувствам по някакъв начин близка до природата. Аз обичам природата. Харесвам идеята на древните египтяни за пчелите. Те им придават една особена мистичност и казват, че пчелите са сълзите на Божията ръка, които са стигнали до земята. Това до голяма степен отговаря на начина, по който аз виждам пчелата. Тя е много малко, много приятно същество, което има достъп до физическия свят чрез цветното поле, но докосвайки се до етеричното състояние на аромата или на етеричните масла, тя няма нужда от медитативни техники, за да достигне до едно друго ниво. Ние като хора, свързани с материалния свят, в който живеем и битие, нямаме толкова лесен достъп до духовното и етеричното. Трябва непременно да минем през определени практики, за да си дадем сметка колко сме мънички. За мен пчелата е вид съкровище. Тази идея за съкровище и тази идея за слънчевия диск, чието сълзи са пчелите, е заложена и в произведенията. Не случайно по-голямата част от тях са под формата на златни дискове, върху които са изобразени онези части от природата, с които е свързана пчелата.